И здравейте хора, аз съм Андро. Днес снимаме на Traffic Rider третия епизод. И познайте какво, взех новия мотор, станах 5-ти левел, но снимах клип и разбира се програмата прекъсна. То какво друго да стане? Така, в този епизод ще се опитам да стана 7-ми левел, мисля, че да, 7-ми, и да купя новия мотор. Този го купих за 8000. Ето тук е предишния. Спокойно не съм читвал. What? Този. Добре, това не ме интересува, много е натам. Ще събирам за VX95 Night. Надявам се, че така се казва. И да, нека започваме. Ще пробвам някои мисии. На мисия 4 съм, минах тук две мисии, втора и трета. Така. Тук сме в града. Вечер, доколкото виждам. Вау, това червенто е много дразнещо за очите. Вече съм задобрял от миналия епизод, който за съжаление няма да бъде качен. Доста добре справих, надявам се и сега. Чакай, ох, да. Да. Е, но това много е. What? Тук има много финишчета. Е, добре, как да мина от тук? Ара, кажи ми сега. Не, времето изтича. Не. Да. Няма да успея. Не. Гадост. Или ще успея? Мръс на газ! Да. По-бързо. Мале, това е най-енергичната мисия някога. Ще успея ли до финала? Не, няма да успея. Гадост. Мале, това е много изнервящо. Хух. Добре, пробвам ли още един път? Не. Прекалено гадно е. Ще ми трябва по-бърз мотор явно. Ами ще пробвам, но... Не. 14 лео фрирайдзе, добре ли сте, бе? Ами ще си карам на Endos. Така. Та... Исках... Да, бе. Аз да не съм, ама да използвам спирач. Е, добре, бе, аз не съм. Това, което исках да ви кажа, е, че може би до вечера ще има стрим. Защото в Askerin Recorder са добавили опция за стрим и ако се получи, може би, не сигурно, може би казвам, какво? От кога тук вече умираш? От мантинелата? Не съм сигурен дали ще се получи, понеже, доколкото знам, трябва да съм с начи и се абоната. Не съм сигурен, ще видя. Ама ако искате всеки случай се абонирайте. Оф, какво става, бе? Нещо сега не ми върви.
Чакай, само 5 минути са минали от началото на клипа. Това е странно. Винаги се очудвам от времето. Все нещо ми се струва грешно. В този таймер. Гадното в тази игра, че има доста мазни реклами. Много мазни реклами. Ау! Добре, тук не говорих, защото се бях съсредоточил. Да не сте си помислили нещо. Да отключих това порно. Добре, този епизод няма да бъде дълъг, понеже се повече и повече ми писва. Ай, не ми се събират до 7 лева, тъй че някой друг епизод ще бъде това. А, стига сега, заби! Виждате колко бавно дигам левел с Сендос. Това ще бъде последна игра. И приключвам епизода с най-беше кратък, но... Седмия стави. Не знам, но мисля, че може да е малко по-дълга. Много са ми приятни такива игрички, които трябва да караш. Просто можеш да си правиш каквото си искаш. What? Е, това нормално ли е? Кажете ми. Cyberman Day. Мазна реклама пак. Добре, това е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Да ви информация за стрима, който ще бъде или на обяд, или след обяд, или вечерта. Не е много сигурно. Или пък няма да го има. Да, това беше от този епизод. Надявам се да ви е харесал, да съм ви информирал достатъчно и до следващия епизод. Чао!